Илюзията покрива истината, а от друга страна тя отклонява вниманието на нас, живите същества, от важните неща. Така че първата стъпка за излизане от този лабиринт е да се опитаме да търсим истината, да търсим реалността. В повечето случаи ние просто се удовлетворяваме от илюзията за свобода, без да имаме истинска свобода. Това е така, защото свободата е като зрелия плод на духовното постижение. Тя не се раздава на първата стъпка. Хората, които обаче познават духовното образование, не вярват в случайността. Те разбират, че кармата, това е една верига от действия и последствия и това нещо ограничава възможността за случайностите. За щастие е възможно да се прекъсне тази верига на кармата. Там, където няма душа, няма съзнание. Съзнанието е симптом на душата. А другия симптом на душата е живота, енергията и силата на живота. Нищо лошо няма в желанията. По моето разбиране, душата има чисти желания. Премахвайки желанията от човешкото същество, получаваме една празна черупка. А защо външният свят си играе с нашите желания? Защото те са много важни за нас. Лесно е да уловиш човешкото същество. Ако ние приемем, че ние сме вечна душа, то няма как тези материални обекти да ни правят щастливи. Защо да търсим щастието си в калта? Трябва да гледаме далеч напред и нагоре. Хората казват, времето преминава. Но времето казва, хората преминават. Истината е вечна. Времето е божествен фактор. Това е активиращата сила. За мен Бог е абсолютната красота. Тази красота има своето изключително отражение, което е божествената любов. Здравейте! Добре дошли в необятното. Аз съм Живко Кръстев и се радвам да ви посрещна в пространството, където търсим отговори на фундаменталните въпроси. Отвъд ограниченията. Ако разговорите тук са ви докоснали, дайте сигнал на YouTube. Абонирайте се с камбанка и ще продължим да търсим отговори заедно. Чрез вашата подкрепа в платформата Patreon помагате за развитието на канала. А освен това, имате достъп до допълнително съдържание. Епизодът достига до вас с подкрепата на GiftTube, които вярват, че истинските подаръци не са вещите, а преживяванията и времето, което споделяме. Ако спрем за миг и се осмелим да попитаме не ума, а сърцето, за какво съм тук? Защо, въпреки целия напредък, човекът все по-често усеща празнота? Защо имаме повече възможности, но по-малко вътрешна яснота? Това не са философски абстракции. Това са въпроси, които тихо ни следват през целия ни живот. Днес ще говорим за смисъла на човешкия път, за кармата и отговорността, за дармата, онзи вътрешен компас, който ни показва дали живеем в истина, за любовта, не като чувство, а като сила, която преобразява. В основата на този разговор стои черната книга. Книга, която не предлага готови отговори, а ни въвежда в един духовен лабиринт, където всяка крачка е среща с нас самите. А наш водач в това пътешествие е човек, който повече от 3 десетилетия изследва източната философия и бхакти йога. Преподава, превежда древни текстове и изгражда жив мост между изтока и запада. Автор и духовен учител, чийто път е посветен на смисъла, служенето и вътрешната трансформация. За мен е огромно удоволствие да посрещна днес в нашето студио Свами Тиртха. Welcome. Добре дошъл. Thank you for accepting me here. Наш помощник в това пътуване ще бъде Виктор Францес. Познавате го добре от вдъхновяващият разговор, който имахме преди известно време, в който той ни разказа за своя учител. Виктор, много се радвам да те посрещна днес и се радвам, че имаме възможност сега да представим твоя учител.
за нашата аудитория. Здравей, Живко, и аз много се радвам отново да сме вече двамата при теб и за мен е огромно удоволствие да имам шанса заедно с Свами Тиртха отново да бъдем заедно. В този лабиринт, в който живеем, търсим изход. Къде е изхода? Има ли шорткът? In this labyrinth we're living, we're looking for an exit. Is there a shortcut for the exit? Well, I think we are determined by so many factors. Ние сме предопределени от толкова много фактори. And in one sense, we are also determined by our social and historic experience. И в един смисъл ние сме също предопределени от нашите социални и исторически обусловености, преживявания. And I think due to our Eastern European training, we are always searching for shortcuts. И мисля, че благодарение на нашето източноевропейско образование, ние винаги търсим кратките пътища. Which I don't think they really exist. Но аз не мисля, че те съществуват. I don't think such results, good results exist, that we don't work hard for them. Не мисля, че има добри резултати, за които не сме работили здраво. For me, without the roots, there are no fruits. Според мен, без корени няма плодове. So the roots are the hard work, the willingness that we dedicate to find a way out from this labyrinth. Така че корените, това са тежката работа, която имаме да извършиме, за да намерим пътя навън от лабиринта. And the good fruit is that we find our way. А добрият плод е когато го намерим. But in the yoga tradition it is said that on one wheel the cart cannot move. Two wheels are necessary. В йога традицията се казва, че колата не се движи с едно колело, трябва две колела. So one wheel of the cart is the human effort. Така че едното колело на тази кола е човешкото усилие. And the other wheel is the divine blessings. So if these two factors meet, then everything proceeds in a proper direction. А второто колело е божествената помощ и когато тези двете се срещнат, тогава колата се движи във вярната посока. So in order to find a way out from our life labyrinth, we need our own efforts, but we need some superior guidance as well. Така че, за да можем да излезем от този лабиринт, имаме нужда както от нашите усилия, така и от външната помощ. Това ли е случайността, за което говориш? Is that the chance or the randomness what you're talking about? Can you explain chance? Можем ли наистина да обясним Does it шанса? exist? Съществува ли случайност? Does the randomness or the chance even exist? Well, some people believe that there is such a chance, let's call it chance. Някои хора вярват в съществуването на шанса. Those who are more educated in spiritual sciences, they understand that under the influence of karma, there is not really random chances, but everything is determined. Everything is a result of some previous action, and in this way, it's like a chain of action-reaction happening all around. Хората, които обаче познават духовното образование, не вярват в случайността. Те разбират, че кармата, това е една верига от действия и последствия, и благодарение на и това нещо ограничава възможността за случайностите. But fortunately, it is possible to break this chain of karma. За щастие е възможно да се прекъсне тази верига на кармата. To act in such a manner that not only the previous actions are diminished, but we don't create new reactions. Да се действа по такъв начин, че не само да се минимизират последствията от наши предишни действия, но и да не генерираме следващи такива. Можем ли да кажем, че ние от една страна сме ограничени, но от друга страна ние сме неограничени? Can we say that from a certain point of view we are limited, but from another point of view we are limitless? In one sense, yes. Да, в определен смисъл е така. But the moments when we feel we are very free to choose, to decide, Но в момента, в който ние се усетиме, че сме много свободни да избираме, in these moments usually we don't see the factors that determine our decisions. това обичайно означава, че просто не виждаме факторите, които ни предизвикват да вземем това решение. So most of the times we are satisfied with the illusion of freedom.
and we don't have freedom itself. В повечето случаи ние просто се удовлетворяваме от илюзията за свобода, без да имаме истинска свобода. Freedom is like a ripe fruit of spiritual accomplishment. Това е така, защото свободата е като зрелия плод на духовното постижение. So it is not distributed at the first step. И тя не се раздава на първата стъпка. А всъщност всички ние живеем в илюзия, в мая. All of us are living in an illusion in Maya. That is the labyrinth. И това е всъщност лабиринтът. And there are two functions of illusion according to yoga tradition. Според йога традицията има две функции на илюзията. One is to cover and the other is to divert. Едната е да покрива, а другата да отклонява. So what does it mean covering? What illusion will cover? Illusion will cover the truth. Какво всъщност ще покрие илюзията? Илюзията покрива истината. And it will divert the attention of us, of human beings, from the important things. А от друга страна тя отклонява вниманието на нас, живите същества, от важните неща. And basically we dedicate very small attention to the eternal things and we are very much occupied with the temporary things. И така ние обръщаме изключително малко внимание на вечните неща и почти цялото ни внимание отива върху незначителните материални неща. One way, Временните неща. let's say the first step to find a way out from this labyrinth is trying to search for the truth, trying to search for reality. Така че първата стъпка за излизане от този лабиринт е да се опитаме да търсиме истината, да търсим реалността. To find something substantial in a transient world. Да намерим нещо съществено, есенциално в един преминаващ свят. Как би обяснил съзнание? How would you explain consciousness? Според източната философия, до която си се докоснал и която си посредник, на която си посредник тук към нас. Through the Eastern philosophy, for which you are a medium of a kind for us. Consciousness is a symptom of the soul. Съзнанието е симптом на душата. If there is no soul, there is no consciousness. Там, където няма душа, няма съзнание. And I don't want to enter into artificial intelligence. И нали, тук не се опитвам да влеза в темата за изкуствения интелект. So wherever we see the sign of consciousness, then we can understand that there is something behind which possesses this consciousness, which reflects this consciousness, and this is the spiritual spark, the soul. Там, където видим съзнание, ние веднага можем да разберем, че зад това съзнание стои нещо. И това нещо, което стои, е душата, която притежава това съзнание. So in that sense, consciousness is a symptom of the soul. В този смисъл, съзнанието е симптом на душата. And the other symptom of the soul is life, the power of life. А другия симптом на душата е живота, енергията и силата на живота. So this is compared to the fire. The fire has two symptoms. Това се сравнява с огъня. Огъня има два симптома. One is the heat that it emanates, Едното е горещината, която произлиза от него, and the other is the light. а другото е светлината. And in a similar manner, the life energy is the heat of the soul, if we compare this to the fire. По подобен начин, енергията на живота прилича на топлината на огъня, And the light of consciousness, the power of consciousness is compared to the light of the fire. а силата на съзнанието наподобява светлината на огъня. And from a distance, usually we perceive the light of the fire first. И от разстояние най-първо виждаме светлината на огъня. And when we come closer, then we can enjoy the warmth of the fire as well. А когато се доближим, започваме да усещаме и да се наслаждаваме на топлината на огъня. But there is a very specific feature of consciousness. Но има едно много специфично качество на съзнанието. Due to its nature of illumination. И то е това качество на осветяването, излъчването. Because in the light of consciousness, it is possible to observe the objects, but also to search for the subject. Защото в светлината, която от тази илюминация на душата, може да бъдат разглеждани обектите, но също и субекта, това, което сме самите ние. Тоест, тя е самоосветяваща се.
So consciousness is just like a kind of source of light that will shed light to the external environment and also gives us a chance to reflect over ourselves. Така че тази светлина, която душата излъчва, тя осветява нашето обкръжение, но също осветява и нас, давайки възможност за саморефлексия. Ако използваме метафората за колесницата, кой е водачът? Душата, в бхакти традицията се говори за сърцето. Кой е водача на колесницата? If we use the metaphor of the chariot, who is the водача, the driver? The driver. The driver of the chariot, following that tradition. Well, it's a very elaborate parable. Тази парабола е много детайлна. Да. The cart itself is the body. I think that's quite clear. Колесницата, това е тялото. The senses, the five perceptive senses are the horses. Петте приемащи сетива, това са петте коня. The reins controlling the horses are the mind. Юздите представляват ума. The driver is the intelligence. Интелигентността е водачът. And the person riding in this cart is the soul. А душата е тази, която се вози в колесницата. So in that sense, we can see the different gradation of roles, the different gradations of importance. И тук можем да видим градацията на важностите. The goal of the chariot is to bring the person to his destination. Целта на колесницата е да заведе личността, човека до местоназначението. So if the horses are controlled under the control of the reins and the driver, then they will bring the carriage to the proper destination. Така че ако конете биват правилно управлявани чрез юздите и водача, то тогава колесницата ще стигне до своето местоназначение. In case the horses are wild and uncontrolled and the cart is on the edge of a cliff, then there is some risk involved. Но ако конете са необуздани и колесницата се движи близо до пропаста, в това има известен риск. So in one sense we can say that the intelligence is the supreme controller of this complex. Така че в един смисъл може да се каже, че интелигентността е един контрольор на този комплекс. But also it is added that there are different factors of every action. Но също така се казва, че има и много различни фактори, които съпътстват всяко едно действие. Like the body, the willingness, the decision. Тялото, готовността, решението. And also there is a superior supervision there. И също така има и по-висше наглеждане, супервизия. В днешния свят можем да наблюдаваме тази колесница да се движи на един булевард с много светещи надписи, светещи реклами. Today we can see that chariot moving on a boulevard with many colorful ads. И те ни водят към желанието да притежаваме повече и повече. They push us to the desire to own more and more. Това променя ли пътя? Does this change the path? There's nothing wrong with desires. Нищо лошо няма в желанията. In my understanding, our soul has pure desires. По моето разбиране, душата има чисти желания. In that sense, these pure desires, spiritual desires, let's say, is the capacity to love, for example. И според мен тези чисти желания са свързани с способността на душата да обича. It also determines our spiritual identity. Therefore, we are individuals. Because we have this kind of free will, we have this kind of pure desire. Yeah. Това определя и нашата духовна идентичност, защото и ние сме личности и ние имаме тези духовни желания. So if we remove desires from a human being, we find an empty shell. Премахвайки желанията от човешкото същество, получаваме една празна черупка. So only the distortion is necessary to remove. Така че това, което ние трябва
да премахнем е нарушението. Why we search for our happiness in the mud? Защо да търсим щастието си в калта? We should look far and up. Трябва да гледаме далеч напред и нагоре. So if we can harmonize our own desires, our own existence with this cosmic, divine, proper existence, then there's absolutely no problem with desires. Ако ние можем да хармонизираме нашите лични желания с тази по-голяма божествена хармония, божествен ред, няма нищо лошо в желанията. And why the external world plays on our desires? А защо външният свят си играе с нашите желания? Because they are very important for us. Защото те са много важни за нас. It is easy to catch a human being. Лесно е да уловиш човешкото същество. Тоест няма как изкуствената светлина на рекламите в съвременния свят да промени една взаимовръзка, която от хилядолетия всъщност е изследвана от много философски, религиозни учения. So the artificial light of ads is not capable of changing the eternal or old relationships that have been researched, explored for millennia. Humans say time is passing. Хората казват, времето преминава. Time says humans are passing. Но времето казва, хората преминават. So this artificial world of advertisement is going on for, let's say, 1.5 century. Можем да кажем, че този изкуствен рекламен свят върви от около 150 години. Philosophical way of thinking for humanity in this epoch is, let's say, 5,000 years old. Философското мислене на хората за тази епоха е, нека да кажем, 5000 години. But the truth is eternal. Но истината е вечна. So compared to that time frame, 100 years is very insignificant. We shall survive that. Сравнявайки с тази времева линия, която е много по-голяма, тези 150 години не са значителни. But the main mistake that we are prone, that we are exposed to, Но основната грешка, която ние допускаме, is to try to find our happiness in the external world. че се опитваме да открием щастието си във външния свят. And this is an illusion. This is wrong. А това вече е илюзия, това е грешно. Because this spiritual contentment, this happiness is an inner quality that we possess originally. Защото щастието, удовлетворението са вътрешни качества, които ние притежаваме. So if we develop this inner blissful quality, then we are more independent of the external influence. Така че ако ние развием тези така или иначе принадлежащи ни вътрешни качества на удовлетворение, ние ставаме доста по-независими от външния свят. Because the main point is this independence. Защото главната точка, главната тема е независимостта. If you have good, if you don't have, also good. That is independence. Ако имаш нещо, хубаво. Ако го нямаш, също хубаво. Това значи независимост. Спомена времето. Времето линейно ли е? Времето илюзия ли е? Time is the time linear, is the time illusion. No, time is a divine factor. Времето е божествен фактор. It's a power to agitate the equilibrium of the primordial state of existence. Това е енергията, която задвижва праисторическото състояние на съществуване. So it's an activating power. Това е активиращата сила. And it is said, according to our consciousness, we respond to the challenges of time differently. И се казва, че в зависимост от нашето съзнание, ние реагираме на предизвикателствата на времето по различен начин. If our attention is too much focused on the external side, ако нашето внимание е твърде уловено от външните неща, then usually we perceive that time is passing. We lose the time. Тогава имаме усещането, че времето преминава, ние губим времето си. While if we perceive or if we focus more on the eternal values, we shall see that time will help us to come closer to our values. Но ако ние се фокусираме върху вечните ценности, тогава пък ще установим, че времето е това, което ни помага да се доближим до тях. So it's not a loss, it's a contribution. Че тогава вече, то не е загуба, а е принос
помощ за постигането. Можем ли да преодолеем страданието? Can we overcome sufferings? Oh, this is a difficult question. Това е труден въпрос. Because if I have to discuss, if I have to judge my own sufferings, I have to tolerate my burden. I have to carry my baggage. Защото ако трябва да разглеждам собственото си страдание, аз трябва да приема това, че трябва да нося този товар, трябва да го понеса. But to see the suffering of others, this is very painful. Но е много болезнено да се наблюдава страданието на другите. And today this is very popular to say that, well, suffering is not real, just embrace and then it will disappear. Днес е много популярно да се казва, страданието не е истинско, просто го прегърни, то ще изчезне. And theoretically we can agree on that point, that it's also a reflection of illusion, kind of. Теоретично можем да се съгласим, разбира се, че страданието е рефлекция на илюзията. But nevertheless, to see the pain of a fellow human being, it's a devastating experience. Но независимо от това, да наблюдаваме страданието на едно наше близко човешко същество е наистина много трудно за преживяване. So just like in the ancient, antique healing system, to alleviate the pain, it was one main objective of the doctors and the healers. Така че в древните лечителски системи отстраняването, премахването на болката определено е била една основна цел в лечителската практика. And I think for a spiritually minded person to help to diminish the suffering in the world, it's a very proper objective. И аз затова мисля, че за духовно насочените хора целта да намалят болката в света е абсолютно правилно. Можем ли да се превърнем в обективен наблюдател и да не мерим добро и зло по начина, по който го правим субективно? Can we become an objective observer and not measure things in good and bad, what we usually do as subjective beings? Definitely to observe the things around us and also to observe ourselves, this is a very important spiritual practice. Разбира се, много важна духовна практика е да наблюдаваме нещата около нас и себе си. Most of the times we are too much involved in our life, so much so that we have not a moment to think. Обикновено сме толкова въвлечени в живота си, че буквално не остава дори един момент да помислим. So we have to create these moments of quality time for ourselves. Така че ние трябва да създадем тези моменти на качествено време за нас самите. And if we observe our actions and also our reactions, then we shall become more wise, definitely. И ако ние наблюдаваме действията си, както и собствените си реакции, това определено ще ни направи по-мъдри. Because usually people are not harmed or not the input is harmful or painful for them, but how they perceive that input. Защото обичайно не това, което ни се случва, е това, което ни наранява, а начина, по който ние го възприемаме, има ефект върху нас. So therefore, observation helps us to come to more peaceful, more considerate conclusions. Затова наблюдението е това, което ни помага да достигнем до едно по-мирно, по-съзнателно заключение. Затова ни помага черната книга. Всъщност, ако отделим всеки ден половин час, за да направим този поглед. So this is where Black Book helps. If every day we dedicate 30 minutes, half an hour. Какво те провокира да създадеш това четиво? What did you provoke you to 800 write страници. this book of almost 800 pages? Or simply that was a desire. Това беше мое желание. Because usually at the beginning of a new year we always make some vows, we make some decisions. Защото обичайно в началото на всяка нова година ние поемаме някои обети или взимаме някакви решения. So some years back I made the vow for myself that each day I will put some lines in my diary.
И така преди няколко години, преди доста години, аз поех този обет пред себе си, всеки ден да си водя дневник. And I was very determined for 5 days. И първите 5 дни бях много посветен. Later on, I couldn't follow this decision of mine. По-късно не можах да следвам това свое решение, But the idea stayed with me но идеята остана с мен. to provide a message, a conclusion for myself and maybe to share it with others. Да дам послание, заключение както за себе си, но може би да го споделя и с другите. And then after some years, many years, finally this spiritual diary happened. И след години, всъщност след много години, този духовен дневник се сбъдна, се случи. The original start for this book was a desire. Така че началото на тази книга беше едно желание. Произволно отворих на беседа за щастието. 2 юли. За всеки един ден от годината има съответно нещо, което да ни накара да направим саморефлексия, да погледнем себе си през огледалото. Every day there is something that makes us do a self-reflection, so randomly I opened it 2nd of July. А аз сега отворих на беседа за щастието. Няма как да не попитам Discussion about happiness. каква е вашата формула за щастието? So then what's your formula about happiness? A change of direction. То е смяна на посоката. Instead of going out and down, let's go in and up. Вместо да вървим навън и надолу, нека вървим навътре и нагоре. Usually we pay all our attention to the external objects Обичайно цялото ни внимание отива към външните обекти. and we try to find this happiness in the mud, Търсим very basic material things. щастието си в калта. Това означава много обикновени, базови материални неща. When we change the directions and we try to search on the inner path Когато сменим посоката и започнем да търсим по вътрешния път, and we elevate our consciousness and we are connected to the higher reality, then we shall find a much more subtle and much more satisfying happiness. и когато издигнем съзнанието си, ние започваме да откриваме много по-финно, но и много по-удовлетворяващо щастие. If we can accept that we are eternal souls, then with material objects we cannot make this eternal soul happy. Ако ние приемем, че ние сме вечна душа, то няма как тези материални обекти да ни правят щастливи. But if we give spiritual food to ourselves, that will bring the inner contentment. Но ако дадем духовна храна, тогава това ще ни даде и вътрешното удовлетворение. And on the practical side, follow a very sattvic lifestyle, purity, chastity, good food, a vegetarian lifestyle, healthy lifestyle helps. От практична гледна точка, спазвайки сатвичните принципи, следвайки вегетарианството, водейки добър начин на живот, тези дори обикновени неща помагат. Meditation, spiritual practice, in whatever way, try to experience this for yourself. Но в допълнение това са медитациите, духовните практики. Опитайте се да ги усетите за вас самите. Good association of spiritually minded personalities will elevate your consciousness. Доброто общуване с други хора, които имат духовни наклонности, това също ще издигне вашето съзнание. Or receiving some message and also realizing that message, to put it into practice, that will strongly support you in your spiritual endeavors. Това означава да получим някакво послание, но и след това да се опитаме да го приложим. Това изключително много помага на духовното търсене. Как да открием какво е нашето призвание и какво е дарма? So how can we find our predestined duty? So everybody knows about karma around, but let's talk a bit about dharma. What is it? Dharma is a very complex a Sanskrit word of very complex meaning. Дарма е санскритска дума с много сложно значение. Usually they translate it like
religion or duty. Понякога обикновено тя се превежда било като религия, било като дълг. But this also means the order and the vocation of a human being. Но то всъщност означава реда и призванието на човешкото същество. So we can say that Dharma is like a cosmic order manifested in the action of the humans. Така че дармата може да се разглежда като божествена подредба, която се проявява в хората. And on the practical application, Dharma as a principle is expressed in the action in karma. А в практическото приложение дарма намира своя израз в карма. According to the Indian tradition, there are four basic human goals of life. Според индийската традиция има 4 основни цели на живота. All right, 4 plus 1. Нека да кажем 4 плюс 1. And they are designated on the fingers of a human being. И те се назначават на пръстите на човешката ръка. And the king of our fingers is the first one. Кралят е палеца. And this is the dharma. This is the foundation. И палеца, това е дharma. Дharma е основата. Dharma as the proper order, like goodness, moral principles. This is the foundation of human existence. Там са добродетелите, там са моралните принципи и това съставлява основата на хората. The index finger is representing the second human ambition. This is called artha, or to create values. Показалеца представлява второто човешко желание, втората човешка цел. Тя се нарича арта и това означава създаването на ценност. Usually with this finger we can show the direction, we can show our goals to achieve. С този пръст можем да изберем посоката си или да посочим целите си. So this concerns let's say the material, the financial, economic field of human existence. И това засяга материално-икономическото, финансовата част на човешкото съществуване. But to find our living must be based on the principles of dharma, of righteousness. Но за да направим, така да се каже, да осигурим своя живот, то трябва да бъде базирано на принципите на дарма, на праведността. Our next finger is the longest. Третия пръст е най-дългия. And this represents the emotional life of a human being. Той представлява емоционалната страна на човешкото същество. So, dharma was the first, the basis. Artha is the second, how to create proper values. And this one is kama. Дарма е основата, втория пръст арта отговаря за създаването, а третият е кама. Kama is the emotional field of human existence. Therefore it is so long because it's always with us. Кама е емоционалното съществуване на човешкото същество. Той е толкова дълъг, защото е винаги с нас. And this is not only the sexual orientation of a person, but all the social field, the relationships, family, friendship, every emotional relationship is included here. И то не касае само сексуалните взаимоотношения, но всичко, което е свързано с емоционалността. Това са приятелствата, това са социалните контакти и други. And then the fourth finger, the ring finger, is for moksha or liberation. Четвъртия пръст, безименния, както му казваме ние, отговаря за мокша или освобождението. Right? So all these three principles are based on dharma, on this proper order and the duties of a human being. Така че всички тези принципи се базират върху дарма, върху правилността, правилните принципи. And we have one little finger more, and this represents divine love. А този най-маничкия пети пръст отговаря за божествената любов. So merits, values, emotions, freedom and divine love. Така че ако трябва да ги свържем с по една дума, първото са принципи, второто ценности, стойности, третото са емоции, четвъртото е свободата
И петото е божествената любов. So this is our duty in this human form of life. И това е нашия дълг в тази човешка форма на живот. А кои са заблудите и завесите, които ни замъгляват съзнанието? What are the illusions that put the veil over our consciousness? Selfishness, Егоизмът, ignorance, fear. невежеството, страховете. These are old friends coming with us for a long, long time. Стари наши приятели, които пътуват с нас от много време. Можем ли изцяло да ги редуцираме? Can we fully reduce them? Или са полезни всъщност? Or do they have some use? There are some more, so to say, enemies of a spiritual practitioner, Има още врагове духовния практикуващ, which can be changed or reshaped and take advantage of. от които бихме могли да се възползваме. For example, if anger is one quality like that, anger is not a good advisor. Например, гневът е едно такова качество. Ние знаем, че гневът не е добър съветник. And usually we expect from a spiritual practitioner to be very peaceful and not an angry person. И обичайно очакваме от духовната личност да бъде спокойна, да не е гневна личност. Nevertheless, if we are angry at our shortcomings, for example, we can take some spiritual advantage of this inclination of the human beings. Но ако, например, сме гневни на своите недостатъци, можем да се възползваме от така или иначе тази човешка наклонност. They say there is only one human quality that is almost impossible to use in spiritual progress. Казва се, че има едно единствено качество, което е почти невъзможно да бъде използвано в духовното развитие. And this is envy. И това е завистта. As much as we can, we should eliminate envy. Доколкото можем, ние трябва да избегнем да елиминираме завистта. But all the other factors of human existence, which we all perceive, we can take advantage. Но всички останали качества, които ние преживяваме, могат да бъдат използвани. В оста на живота, която виждат тук нашите зрители и слушатели, говориш за взаимоотношенията между учител и ученик. И за това, тъй като и двамата учител и ученик сте тук, няма как да не засегнем тази тема. Кое е най-важното в тези отношения? The axis of life covers a very important topic about the relationships between a master and disciples. And as we have a master and disciple, we have to talk about it. Why not? I'm very happy. Да, разбира се, ще се радвам. Кое е най-важното в тези взаимоотношения? What's the most important in these relationships? We can say so many factors. Много неща могат да се кажат. Responsibility, the common agreement to reach spiritual goals, ambitions. Отговорността, договора за постигане на духовните цели, амбицията. Serving together, commitment. Общото служене, общата посветеност. But ultimately I can say that this very special relationship is based on a very pure kind of spiritual attraction. Но всъщност мога да кажа, че това изключително специално взаимоотношение се движи от изключително чиста форма на привличане. Wherever the master goes, the student will follow like a shadow. Където отива учителя, ученикът му ще го следва като сянка. But this is true on the other way around. Wherever a true disciple is going, a real master will follow, will always be with him. Но и обратното е вярното. Където и ученика да отиде, неговия учител винаги ще го последва. If you come with me, I will go with you. Ако ти дойдеш с мен, аз ще дойда с теб. This is their fundamental relationship. Това е тяхната фундаментална връзка. Such a commitment that concerns not only a limited time, То е такова посвещение, което не е само в ограниченото време, but this is a limitless connection. но то е безкрайна връзка. Каква е разликата между любов и привързаност? Има ли такава? What's the difference between love and attachment? Real love, or better I say, real affection will make us fully happy in a spiritual sense. Истинската любов
Ние, или обич, защото ние нямаме съвсем точна дума, която да преведем тук, ще ти даде наистина дълбоко щастие. While attachment brings pain, Докато привързаностите носят болка, suffering. страдания. Attachment, we can say that this is selfish. The story starts with me and ends with me because I want to possess. При привързаностите историята започва с мен, свършва с мен, защото аз искам да притежавам. While love pays more attention on the other side. Докато любовта обръща повече внимание на другата страна. And my desires or my fulfillment is secondary. И моето щастие, моето удовлетворение отиват на втори план. So there's a little difference if we try to examine, but there's a huge difference if we perceive. Така че при изследването изглежда, че има някаква малка разлика, но огромна разлика в преживяването. Можем ли да разясним как се привързваме и как можем да се отвържем? Ако използвам метафора. Can we explain how we get attached and how we can detach? Here again, the first step is the desire. Отново тук първата стъпка е желанието. If somehow the desire is agitated and starts to connect to any material object, Ако желанието бъде предизвикано, агитирано и то започне да се насочва към материален обект, then it will bring the attention, the mind, the consciousness to the object. то ще доведе както ума, така и съзнанието върху този обект. And very soon, due to this attachment developing in and over us, we try to forget about the more important things. И много скоро, под силата на това привличане, привързване, ние ще започнем да забравяме за по-важните неща. It is called the loss of intelligence. Това се нарича загуба на интелигентност. And when this total sometimes we perceive a total loss of intelligence due to our agitated attractions. И понякога се наблюдава пълна загуба на интелигентност благодарение на тези вече много превъзбудени привързаности. And although beforehand we try to reach something more bright, more spiritual, we are down to earth. Again, back to the previous stage of И existence. дори ако преди сме се опитвали да постигнем нещо по-светло, нещо по-висше, се озоваваме отново на първия етаж на съществуването. So this attachment, attraction, then this desire more developed and then finally losing control. Така че тези привличания, после привързвания, колкото повече се развиват, накрая довеждат до загуба на контрол. This is the development of attachment. Така се развива, така се случва привързаността. But as soon as you start to possess the object of desire, Но в момента, в който започнем да притежаваме обекта на желание, then detachment starts. тогава пък започва обратния процес. Very soon you will realize that it didn't bring the desired happiness. Защото ние много скоро ще установим, че то не е донесло търсеното щастие. Therefore, many times we see that we try to dump our kids with objects, with toys, and they throw it away. Много често можем да видим, че когато ние засипваме децата си с играчки, те ги изхвърлят, Because they don't need the objects, they need your attention. защото те нямат нужда от тези предмети, те имат нужда от нашето внимание. Because that will satisfy the inner hankering of the soul, not giving some external object as an alternative. Защото това ще удовлетвори истинското търсене на душите им, а не просто да им се дават някакви предмети. Therefore, they say, spend half on your kid that you desire, that you intend. Затова се казва, като харчиш, похарчи половината от това, което си решил за детето ти, And dedicate twice as much time to them as you want. но дай 2 пъти повече време от това, което ти се иска. In the long term, it will pay off. Дългосрочно това се изплаща. А при родителите и децата взаимоотношенията като при учител и ученик ли са? Are the relationships between parents and kids similar to master and disciple? I think in many respects, yes. В много отношения да.
Because what does it mean to be a real parent? Защото какво значи да си истински родител? Not only to reproduce life and in this way to serve the mystery of life, which is a very high goal. Не само да продължиш живота, по този начин да служиш на мистерията на живота, което разбира се е много висша цел, But also to take this loving care. но също така и да се погрижиш с любов. It gives a goal to our life, to live for someone, to serve someone, our kids. Това дава цел в живота ни, да живеем за някого, да служим на някого, на нашите деца. Automatically, the principles before now become a manifest reality for us. И по този начин тези неща, които преди са били просто принципи, сега се превръщат в проявена реалност. How to serve someone unconditionally. Как да служим на някой безусловно? Before, these are empty words or maybe theories. But now this is a practice for me. Но сега вече е истинска практика. And in a similar manner, a master will, I think, perceive very similar responsibilities and relationships to his or her disciples. По подобен начин учителя също изпитва същата тази отговорност към своите ученици. I had seen that the students also have similar feelings to kids. Аз също съм видял, че учениците имат подобни отношения към децата. The time will come when they revolt. Действат по-точно като деца, идва момента, в който те се възпротивяват, противопоставят. When they start to fight for their own freedom, individual existence. Започват да се борят за независимостта си, за своето самостоятелно съществуване. But even that with a higher taste. Но дори това е с по-висш вкус. Това ни дава повод да размишляваме върху темата за безусловната любов и понеже тя е иманентно свързана с бхакти традицията, да разясним тук връзката с сърцето. Знам, че стана много дълго. Here it's a good leeway to the unconditional love, and as I know this is related to the bhakti tradition, so let's talk about this. Unconditional love. Some say that the goal, the general goal, objective of the different spiritual practices is similar. Някои казват, че духовните цели на различните духовни практики е подобна. To forget about the self, to go beyond the individual self. Да се забрави за себе си, да се отиде отвъд личността. The ego. Така нареченото его. And in certain practices, this is a very harsh deconstruction of this false ego principle. И в някои практики става въпрос за едно доста грубо деконструиране на принципа на егото. While in bhakti, which is an emotional approach to the supreme, we can give a definition like that. Докато в бхакти, което ако трябва да дадем дефиниция, означава емоционален подход към върховния. We try to deconstruct this false ego principle in a different manner. Ние се опитваме да деконструираме фалшивото его по съвсем различен начин. We try to dedicate ourselves, and this is a chance also to forget about yourself. If you give fully yourself to a goal, to a desire, to a service, then automatically you can forget about yourself. Нашия принцип е, че просто се опитваме да се посветим на този по-висш принцип и тогава има огромния шанс да забравим за себе си. So our way to deconstruct the false concept is to construct a real concept. Така че нашия начин да деконструираме една фалшива концепция е като конструираме правилната концепция. Right? Not only to be empty-handed, but to find something better to hold in our hands. Не да останем с празни ръце, а да имаме нещо по-добро в ръцете си. В християнската традиция говорим за това колко е важно да обичаш ближния като себе си. Можем ли да обичаме ближния
като себе си. Възможно ли е това? Can you love your neighbor like yourself? Practically, this is very difficult. На практическо ниво е много трудно. Theoretically, we all agree this is very beautiful to say. Теоретично всички много ни харесва тази идея. And if my fellow human being treats me in this manner, this is very, very nice, very proper. И много правилно е, когато аз получавам, нали, това отношение от другите. But if we try to realize it for ourselves, then automatically we shall see how difficult it is. Но когато ние самите се опитваме да го реализираме или практикуваме, виждаме колко е трудно. Still, there is a chance. Но да, има шанс. Because if we improve our self-awareness, self-consciousness, Защото ако подобрим нашето себепознание, самосъзнание, if more and more we ourselves identify ourselves as the spiritual sparks of consciousness, колкото повече успяваме да се самоидентифицираме с духовната искра, then it will be more easy to recognize the same individual spark in the other person. ще бъде по-лесно да разпознаваме същата тази духовна искра в другите хора. So therefore it is said, if you know yourself, it will be more easy to recognize another person. И затова се казва, познаваш ли себе си, по-лесно ще разпознаеш и другата личност. And it also works the other way around. If you know others, in their mirror, you will see yourself as well. Работи и в обратната посока. Ако познаваш другите, в тяхното огледало ще разпознаеш себе си. Коя е тази искра, за която What's this spark? говориш? Коя е тази искра, която в научната теория предизвиква големия взрив? И въобще, ако направим връзка между микро и макрокосмоса, човечеството от хилядолетия търси божествената искра. What's this spark that generates the Big Bang? Ultimately, the humanity is searching for this spark for millennia. What is this spark? Твоята гледна точка. What's your understanding? В християнската традиция се говори за Бог като любов. In the Christian tradition, God is explained as love. Yeah. In today's expressions, we say Big Bang, right? According to the scientific paradigm. В момента научната парадигма говори за големия взрив. The religious paradigm will say creation. В религиозната парадигма става въпрос за сътворение. Trying to explain something that is beyond the general understanding. Опитвайки се да обясни нещо, което е отвъд простото разбиране. But if we start to use our common sense, Но ако започнем да използваме здравия си разум, everything is a consequence of some previous reason. всяко нещо е последствие от някаква предишна причина. So if we go back and find the cause of all causes ultimately, Така че връщайки се назад и стигайки до причината на всички причини, then this is the ultimate source of creation, we can say. и това е крайният източник на сътворението. And if we use, let's say, a scientific terminology to describe that moment, that source, И ако използваме научен подход, научна терминология, за да опишем този източник, or we try to understand it in a religious manner, hopefully we try to describe the same object, И- the same source. или ако се опитваме да минем по религиозния път, в крайна сметка ние се опитваме да опишем един и същи обект. So my understanding or how it is explained in our tradition, Така че моето разбиране, което се покрива с това, което се обяснява в нашата традиция, one very beautiful example is there. има един много красив пример. In the beginning, God was alone, В началото Бог беше сам and he felt alone is not good. и той чувствал, сам не е добре, It's not enough. не е достатъчно. I'm happy, but I want to share my happiness with someone. Аз съм щастлив, но искам и да споделя това щастие с някого. And that is the motivation for the creation. И това се превръща в мотивация за сътворението. To create living beings, to create universes, in order to share this divine surplus.
да се създадат живите същества, да се създадат вселените, така че да може да бъде споделен, да бъде споделено това изобилие. So the start of existence is a question of surplus. Така че началото на това сътворение, то произхожда от свръх, от изобилие. There is so much bliss in this original moment that it wants to multiply, it wants to share. Има толкова много щастие в този начален момент, че то самото има желание да се разпространи. And it is said that human beings will see the supreme according to their own understanding. Също се казва, че човешките същества ще видят върховния според своето собствено разбиране. And one very, very beautiful explanation about this ultimate source of existence И едно много добро, красиво обяснение на този краен източник на съществуването is beauty. е самата красота. So for me, God is the ultimate beauty. За мен Бог е абсолютната красота. And whenever we see in our experience, life of experience, something beautiful, it tells a story about the original beauty. Когато в нашия живот видим нещо красиво, то разказва историята на оригиналната, първичната красота. And this beauty has a very unique reflection, and this is ultimate love. И тази красота има своето изключително отражение, което е божествената любов. And this ultimate supreme beauty is able to perceive its own beauty only in the mirror of love. Защото тази съвършенна красота може да опознае и усети себе си единствено чрез съвършенната любов. So in our tradition, they give a name, they know the name of this ultimate beauty. И в нашата традиция те знаят името на тази абсолютна красота. It's Krishna, the all attractive. Това е Кришна, което означава все привличащият. And his mirror, so to say, is the personification of absolute divine love. This is Radha. А неговото огледало е персонификацията на абсолютната любов и тя се нарича Рада. And you have an advantage because I think in your folk tradition, Radha is the most beautiful girl in the village. А вие имате преимущество, защото във вашата фолк традиция девойката Рада е красивата селска девойка. So there is a connection. And ultimate beauty is reflected in the mirror of ultimate love. And they are combined in the heart of the human being. This is our religion. Така че съвършената красота, отразена в огледалото на съвършената любов, помещавате се в човешкото сърце, това е нашата религия. Тук бих искал да благодаря на Виктор и дейността на фондация Калпатаро, която всъщност подпомага точно красотата, за която говорим тук в изкуството, в литературата, чрез събитията, които прави. Има линк отдолу в описанието, на който може да научите повече за предстоящите събития, книги, които предстои да бъдат издадени, защото аз, доколкото знам, предстои и черната книга, т.е. бялата книга да се появи. Now we're also waiting the white book. Yeah, hopefully it's coming. Да, надявам се, че идва. Какво означава да живееш в истина? What does it mean to live in truth? It's a burden. Това е товар, Because then you cannot make mistakes. защото тогава нямаш право да правиш грешки. If you know the truth, you have to follow. Ако знаеш истината, трябва да я следваш. So you must surrender to the truth. Така че трябва да се отдадеш на истината. But this is a happy surrender. Но то е щастливо отдаване. Много благодаря. Благодаря от сърце за всичко това, което споделихте с нас, с зрителите на Limitless, и ще се радвам да продължим. Следващия път, когато дойдете, ще се радвам да продължим този разговор. Добре дошъл сте в България и в Limitless. Merci. Благодаря и на вас, скъпи зрители и слушатели. Ако все още не сте се абонирали за канала, направете го още сега. Това е начин, по който
ще получавате известия за следващите епизоди. Подготвили сме ви още много вълнуващи срещи. Благодаря ви. Довиждане и до нови срещи.